Цонев, фен на Арсенал далечната 2003 съм. Помня колко беше трудно на Арсенал да харчи пари до изплащането на новия стадион Емиретс. Според вас има ли връзка между ударното трансферно лято, пред подписването на нови дългосрочни договори, промяната на борда на директорите и слуховете за реконструкция на Емиретс? Дали в Арсенал не са взели вече това решение? Построяването на Емиретс тогава беше съвсем различно от сега. Арсенал в момента има един от най-добрите показатели в света, един от най-добрите, не най-добрия, да поясна, един от най-добрите показатели като оборот, като бизнес състояние на клуба си. Така че двете неща не могат да бъдат сравнявани формално, според мен. Никаква реконструкцията на стадиона е дългосрочен проект, който те ще направят по съвсем различен начин. Няма да има връзка с онова, което се случи. Цялото видео може да гледате в YouTube канала Боби Борисов подкаст.